В България нямаме много позитивни примери. Всеки се опитва да промотира алкохол, наркотици, балони и всички тези неща, но няма много хора, които състават и казват: добре, ставайте рано, тренирайте, развивайте се, гонете си целите, забравете за всички тези глупости, защото всички тези глупости ви бутат надолу и тези глупости ме бутаха мен надолу толкова много време. Стоях на една и съща позиция и се чуя: добре, защо съм на тази тъпа позиция толкова много време и не мога да се оправя и не мога да излеза. И да, това бяха наркотиците, това беше негативното ми мислене, това беше егото ми, защото си мислех: аз разбирам всичко, аз съм много умен, имам най-умните идеи или какво си, що си, но трябваше да си преглътна егото, трябваше да кажа: добре, не разбирам всичко, не знам всичко, не съм перфектен, правил съм тъпоти, правил съм много тъпоти, но